Будизма учи, че всеки се намира на път и всичко е в непрекъснато движение. Този път е безкраен и може да бъде извървян с помощта на огромен брой прераждания. Всеки момент някъде нещо започва или завършва, за да започне отново. И дори веднъж извървели пътя и застанали отново в началото му, ние вече не сме и никога няма да бъдем същите. Всъщност, Катманду е идеалното място за започване на едно пътуване. В разположеният между 4 планини град живеят над 2 милиона души. И както в повечето азиатски градове, и тук божественото и земното са неделимо свързани. Легендата разказва, че на това място будистки монах победил злите духове и отрязал върха на хълма. Благодарение на това, долината се напълнила с вода, която образувала езеро. Когато водите се оттекли, в свободната земя се заселили хора и божества, които, ако се вярва пак на легендите, са около 10 милиона само в долината на Катманду. Може би именно заради тях в атмосферата на града има толкова много вяра. За хората, вървящи в кръг около свещените ступи, молещи се в храмовете и нашепващи мантри, вярата е убеждение и решимост, така необходими за постигане на просветлението, намиращо се в края на пътя. А пътя е радост. Нашия път към планините също започва от тук, но преди да поемем към тях, попиваме от музиката, миризмите, усмивките, праха, шума, нервността и грацията на града. Експедицията започва в именно тези улици, където е толкова лесно да се загубиш. А да се загубиш е може би най-сигурният начин да се преоткриеш.
Само по себе си пътуването в Непал е истинско приключение. По тесните и криволичещи планински пътища се движат всякакъв по вид и размер превозни средства. Разрешената максимална скорост е 40 км в час, което превръща разстояние от 200 км в 10-часово пътешествие. И така, докато замаяни и схванати гледаме редуващите се около нас пейзажи и сцени от живота, учим поредният от уроците на пътя, този по смирение. Навлизаме бавно в експедиционния ритъм. Сливаме се с потокът от хора, вървящи с устрема на голяма река, по един от най-известните трекинг маршрути – обиколката на масива на Анапурна. Всяка година от тук преминават стотици хиляди любители на планината, търсачи на просветление или просто следващи пътя. Всеки един от тях със собствените си причини, истини и търсения. Към тях прибавяме и нашите. Крайната цел на нашето пътуване е 6328-метровия връх Селибун, намиращ се в масива Дамодар, Химал, на границата с кралство Мустанг. Районът е отворен за посетители едва през 2001 година, което заедно с отдалечеността и трудния достъп го правят едно от най-съхранените и малко посетени места в Непал. Самият връх, изключвайки надморската височина, не крие особени трудности и нашето желание е да направим опит да се спуснем с ски от него. Нещо, което ще придаде малко по-различен вкус на нашето пътешествие. Вече сме единствените хора по пътя. Живеем с ритъма на номадски керван. Сами определяме къде ще спим и кога ще ядем. Така повече от всякога имаме време. Време да чакаме, време да виждаме, време да усещаме, време да живеем. Тук няма минало, няма бъдеще. Има само настояще. Чувстваме се истински живи. Или просто истински. Скоро напускаме долината на река Марсиан Винади и навлизаме в малко познатият Наар Фу. Пътуването по тези места е особена смес от свобода и строга самодисциплина. Повечето върхове около нас са без имена на картата и вероятно все още не са изкачвани.
Приближавайки крайната цел на експедицията, достигаме и единственото селище по пътя ни – загадъчното Фу. Това, което знаем за него е, че се намира на 4200 метра надморска височина. Има 300 жители и е основано преди около 400 години. Всъщност, извън фактите, Фу е като завръщане в едно въображаемо приказно детство. Усещане за безвремие и мимолетна красота, откриваема във всеки жест и във всяка ситуация. Завръщането на хората от нивите, игрите на децата, вятъра в молитвените знамена. Красота и естественост, които ни правят хлапета и ни карат да гледаме на света с блестящи и широко отворени очи, както в самото начало. Незабравими мигове в едно специално, недокоснато от туризма място. Постепенно започвам да разбирам думите на почитания в този край тибетски мъдрец Миларепа. Той казва: „Моята религия е да не съжалявам за нищо, от минало, настояще или бъдеще." Планината е едно безкрайно пътешествие. Всеки дръзнал да тръгне към нея е пътешественик, скитник, спътник на вятъра. Изкачване, слизане, отново изкачване и всяко изкачване е слизане към дълбините на същността ни. Изкачване, слизане и отново изкачване, за да се отдалечим от човешката суматоха, към която ще се върнем по-късно, оглушели от тишината. На 12-тия ден от началото на експедицията за първи път виждаме Селибун. 24 часа по-късно 6 от нас достигат върха. В една от книгите си големият английски алпинист Ерик Шиптън пише: „Безспорно едно от най-големите удоволствия на експедициите
се основава на завръщането към нормалния живот. Познатия път ни води надолу, там откъдето сме тръгнали и където трябва да се върнем, за да тръгнем отново. Вдишване, издишване, вдишване. Нито една от крачките, приближаващи ни към върха, не ни прави по-големи. Но слизайки обратно в света на хората, ние се завръщаме израснали. Но преди да се върнем към нормалния си живот, ще прекараме още няколко утрини около голямата ступа – буддийското сърце на Катманду, гледайки децата, старците, монасите, обикалящи в кръг около нея, въртейки молитвени барабани и броеници, осмисляйки думите на Буда. Бъди отворен за новото, защото човекът е процес.